един прекрасен изглед към намира се в най-източната част на Крит. Пристанището и градчето Агиос Николаус, което ще посетя по-късно. Виждате прекрасните планини и страшната красивата окружаваща обстановка, която е около Агиос Николаус. Това е много интересно място, където много живопитно. Ще се върна в самия град. Сега ще отида си направо да слезе по един остров, който е крепост, казва се Спиналонга. Много красота, случайно време от една от най-красивите места в история и на Крит. Прекрасни живописни картини. Се чува и звуци на кръвото на картината, се чуват и звуци от някакви видове